Аз съм специалист, който никога не работи за развод. Или изключително рядко. Тогава, когато има патология или когато има насилие. Това са случаите, в които аз работя за развод. Не харесвам думата развод, не харесвам думата раздяла. Но, за съжаление, тя се случва. Много важно нещо е развода да бъде интелигентен. Развода да бъде през това ние да създадем добри условия. Защото развода има 8 нива. То не е само развода фактически. Оттам нататък остават доста други въпроси. И последният развод, това е финансовия развод. И този финансов развод става, когато последното дете стане на 18. Ние до тогава имаме комуникация, до тогава имаме виждания. И ако тези виждания станат разумни, ако тези виждания станат етични и уважителни, тогава говорим вече за една добра комуникация в името на децата. Но да водим война, да се отмъщаваме, това вече не само, че не е етично. Какво правя с живота си от тук нататък? Мога ли да живея с прошка? Да продължа напред? Какво искам от живота? Да отмъщавам? Да бъда щастлив? Щастлива?